Нов смразяващ психотрилър в традицията на Психо и мълчанието на агнетата. Говоря именно за романа Невидим, а повече за него ще ни разкаже Яна. В тази книга ще се срещнем с Еми Докари, която е сътрудник на ФБР и е убедена, че някой е убил сестра й, като е инсценирал пожар, за да прикрие следите си. Съответно обаче Еми не може да докаже, защото няма никакви доказателства, нито улики, нито мотив за убийството. И всички започват да се съмняват дали скръпта не е помрачила нейната трезва преценка. А така ли е наистина? Въпреки че временно отстранена от работа, Еми иска да докаже своята правота и да намери убийца на сестра си, затова започва да води собствено разследване. И в хода на това разследване тя успява да установи, че в последните години в САЩ при сходни обстоятелства са умрели още 52 човека. Тоест има някакъв вариант това да не е плод на нейното въображение? Дали става дума за нелепи инциденти или за зловещи съвпадения, точно тук е момента, в който Еми има свободата да докаже своята правота. Тя вярва, че наистина съществува зловещ убиец, който обикаля улиците на Америка, който е хитър, умен, който успява да се спотаи като сянка, да бъде неуловим и невидим, както всъщност е заглавието на книгата. Но Еми вярва, че ще успее да го залови. Стига наистина да има такъв убиец. А има ли такъв убиец и ако има, ще успее ли да го залови? Разберете в романа Невидим.